Този клип е малко по-различен на света. Този клип няма да се разбере от всеки, много ясно, защото ако сте шибани копалета, като мен, както бях, и някакво не, брат, вие не виждате, защото аз не виждам с едното око, защото ме удариха с една пръчка, брат, ме пръснах от бой. Ако искате, нали, и сте шибани копалета, казвате, не, аз няма да нося очила, ще умра, ама няма. Нормално да не го разберете. Обаче, просто тъй като не ми се правиха други клипове, реших да правя то, защото трябва. Да, вече изглежда малко като Discord модератор, да, супер. Да, аз не мисля да ги нося точно особено в клипове. Да, ще си говорим за невероятното чувство да отидеш там, защото ако отидеш в клиниката или където е в някаква оптика, не знам как се нарича, просто се случват 350 825 неща, брат. Отиваш съвсем нормално, брат. Какво толкова ще стане? Какво не става, брат? Ти отиваш там, защото не виждаш. Логично! Ама не! Разбира се, доктора ще фани и ще щупи от бой, защото не виждаш. За какво съм дошъл, брат? Ти какъв си? Очен доктор или чакракчия? Какво? Здравейте, заповядайте. Ами идвам за преглед, защото не виждам, да ви кажа. За това. Как не виждаш, бе? Ту да еба това племе. Безполезник. Как не виждаш? Еми то какво така? Телефони, книги, Затова? Не бъли срам, бе. Вместо да правите нещо друго, си увредихте очито. Пу да еба това, Това младо поколение. Ле. Маля колко сте тъпи всички. Какво, брат? Какво чакаш? Аз за какво съм дошъл? За кем, бе? Да видя как е работата. По-случайно започна там, защото нали, няма какво да правя по цял ден, вместо да правя нещо смислено в живота си. Аз трябва да отида, брат, и да слагам капки в очите на хората. Виждаш ли, брат? Бъбрек. Както и да има такива хора, които са много добри и започвате, нали, разгледали, преглеждат да видите колко виждате и колко не виждате, защото тъй. Обаче питат някакви най-ясните въпроси на света. Добре, сега ще ми кажеш ли? Виждаш ли какво пише тука? Много ясно е лек. Бахта пака този доктора. Ще няма носим цайси, бе. Това племе. Добре. А така виждаш ли го сега? Чакай, брат. What the fuck? Какво? Виждаш ли го? А така виждаш ли го? Виждаш ли го? Чакай, брат. Остава, брат. Вау. И бъквичките стават някакви такива, брат. Такива бъквички. Как да го видя, брат? Тя бъквичката е тази визитка, аз я фърля там и вие трябва да сте я видяли. Как? Как да го направя това? What? И съм забелязал едно нещо. Едно много интересно нещо. Почти 50% от хората, които се занимават с това нещо, и те не виждат. Какъв пример давате, брат? Вие не виждате, брат? Какво ще видите, като аз съм кьорав, окото ми там има ли нещо някакво? Видите, брат, ви сте слепи като картици, брат, колафи. Този клип беше една идея по-кратък, защото какво да кажа, брат, защото няма много какво се случи, освен у нас снимката с една къща и палона или там каквата е, брат, пал само майка, не знам каква, аз не виждам много какво става, защото съм гледа, пусках пак. Няма много какво се коментира, но главно е това, брат. Някакви супер... Да, надявам се да ви е харесал. Както казах, беше по-кратък, защото не знам, сигурно сега като говоря 15 минути пак ще стане 300 минути, ама се Ако клипа ви харесал, мога да го паснете от това. Ви харесал, може да са 5 влеза. Пак, че да знам, най-вероятно изживяването е различно. Да, също мога да кажа, дето ви слагат, нали, и после цял ден се чуете какво да правя, че не мога да гледам телевизия, не мога да правя, не мога да гледам телефон, не мога да чета, защото не мога да правя, трябва да се самоубия. Да, това е, както и да е, нали, може също да се абонирате за канала, да пръснете този червен бутон, да му ибете майката. Няма бия, защото ще чупа телефона, наистина, аз нямам друг. Да, това беше клипа. Ай, чао.